Германските социал-демократи се обявиха срещу ангажимента, според който страните членки на НАТО трябва да започнат да отделят по 2% от брутния си вътрешен продукт за отбрана. Призив за увеличаване на сметката за отбрана на Алианса беше даден от президента на Съединените щати Доналд Тръмп. В края на май той заяви на съюзниците си в организацията, че трябва да плащат много повече, защото иначе не е честно към данъкоплатците на страната му, която посреща 70% от разходите на Атлантическия съюз. В действителност, още през 2014 година, страните от НАТО се съгласиха да работят по ангажимент за постигане на 2%-овата бариера в срок от 10 години или до 2024. Така, само месец преди парламентарните избори в Германия, лидерът на социал-демократите Мартин Шулц и Томас Оперман, който води партията в Бундестага, разкритикуваха канцлера на Германия и лидера на християн-демократите Ангела Меркел, както и министъра на отбраната Урсула фон дер Лайен. Според Шулц и Оперман, целта на Тръмп за 2% от брутния вътрешен продукт е не просто нереалистична, но и грешна. Те коментираха, че изпълняването на това условие би превърнало Германия в най-голямата военна сила в Европа, което, по думите им, никой не би могъл да иска с оглед на нацисткото им минало. Вместо това, те предлагат Германия да се фокусира върху изграждането на силен европейски отбранителен съюз, а после и на общоевропейска армия.